Добавянето на речник става в режим на редактиране от добавяне на дейност или ресурс. Речникът е такъв модул за активност, в който се съдържат списък с определени дефиниции. При добавянето на речника, задължителното поле е име на този речник. Аз сега ще добавя един демонстрационен речник към тема 8. За задължителното поле описание също ще използвам демонстрационен речник. Броя на дефинициите е броя на термините, които се показват на една страница. Тип на речника имаме главен или вторичен, като в рамките на един учебен курс може да имаме само един главен и множество вторични речници, например към всяка тема. Всяка една от допълнителните настройки може повече информация да се получи, като се щракне на бутончето питанка. Ще оставим прост речников стил, но има и други опции за формата за показване на речника. Записвайки нашия вторичен речник и връщайки се в курса към тема 8, демонстрационния речник, можем да добавим нов термин от бутончето добавяне на нова дефиниция. В момента няма дефиниции в нашия речник. Предварително съм подготвил един списък с термини, които да обясним. Например, термина дистанционно обучение и дефиницията за него, като можем да прикачваме и файлове. И ето нашата първа дефиниция в речника е дистанционно обучение. Ще добавим още няколко. Дефиниция на термина компютър. Можем да изберем и ключови думи, с чиято помощ да търсим определена фраза. И още един термин ще добавя – информация. С което приключих добавянето на термините. Мога да прегледам термините по азбучен ред, по категории, ако съм ги каталогизирал, по дата и по автори. В случая с този речник аз съм добавил и трите думи към него, но той може да бъде допълван. По азбучен ред ни позволява да търсиме думи, термини от речника по буквите от българската азбука. В случая имаме термини на буквите D и K, с което улесняваме създаването на речниците, улеснява работата на обучаемите в курса. И това е работата с речници.